Хиляди специалисти в сферата на дигиталния маркетинг не разбират колко е важна комуникацията с клиента и прозрачността на работата, която се извършва. Често се забелязва аномалията дигиталните агенции да създават сайтове или стратегиите на бранда, без да се допитат до клиентите си. Именно по този начин се заражда разочарованието в клиентите, което ги предизвиква да се отказват от работата по дигитализацията на фирмата им. Вторият вариант, към който разочаровани клиенти прибягват, е да наемат свой специалист в дигиталните услуги, с който може да имат комуникация без затруднения. А в други случаи клиентите все пак оставят проекта им да бъде довършен от агенцията, с която са започнали, но след това плащат на друга агенция допълнително часове за дообработка. Не се чудете кой вариант да изберете. Доверете се на GetSale и си гарантирайте спокойствие с правилната комуникация още преди подписването на договора. Свържете се с нас днес и си осигурете ефективност и прозрачност в работата на екипа ни.